върховна интензивност на цвета, 90% повече блясък, видимо подобрено състояние на косата и без амоняк. Сая Солео Интенс. Този месец на специална цена от 5,99. Нарушено храносмилане. Мезинфорте доставя храносмилателни ензими, които бързо подобряват храносмилането и възвръщат чувството на лекота след хранене. Лекарствен продукт с мултиензими за възрастни. При употреба прочетете листовката. Голямото шоу за големи таланти се завръща отново само по BTV. Запиши се за кастинг на телефон 0243999493 или имейл адрес talent@btv.bg. България търси талант. Без ограничения. Тази пролет по BTV. Тринайсет кандидати ще се явят на поправителен за поста митрополит на Варна само след седмица. Предизборната кампания е още по-изострена. Защо морската епархия съблазни кандидатите? Какво е наследството на дядо Кирил? Удавил ли се владиката в действителност? И докъде стигна разследването? Гледайте тази неделя в BTV репортерите след новини. Ако вашето момиченце може да пее и иска да бъде сценична партньорка на господин Андреев, изпратете трите имена, адрес и телефон за обратна връзка на интернет адрес malkite@slavishow.com. Краен срок за записване 15 декември.